Филмът е заснет с финансиране от Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони. Свиленград е известен в страната и чужбина с ключовото си положение на пътя между изтока и запада. Всеки, който прекосява страната от запад на изток или север на юг, знае, че всички пътища водят към Свиленград. Гранично-пропускателните пунктове и митниците с Гърция и Турция години наред оформят представата за нашия град. През 2010 година местни граждани в партньорство с общината създава по подхода Лидер сдружение, което по-късно разработва стратегия за местно развитие, имаща за цел да разнообрази възможностите за реализация в община Свиленград. Местна инициативна група Свиленград Тополовград е сдружение с нестопанска цел, което към момента изпълнява стратегия само на територията на община Свиленград. През 2018 година стратегията е одобрена и финансирана от фондовете на Европейския съюз. Започва осъществяването на инвестиции в секторите земеделие, преработка на земеделска продукция, общинска инфраструктура, развитие на неземеделски дейности, развитие на човешките ресурси, околна среда, подкрепа на малки и средни предприятия, училища и сдружения с нестопанска цел. Общата сума, отпусната по стратегията, е 12 милиона 226 891 лева. Осъществените проекти променят облика на различни населени места в общината, разширяват възможностите на местни земеделски производители, увеличават капацитета и ефективността на съществуващи предприятия, повишават квалификацията и се създава заетост за 180 безработни. Насърчава се неформалното обучение, диалога между различните етноси в училищата в общината, укрепват се местообитания на застрашени от изчезване животински видове. Доставя се ценно оборудване за сдружения в областта на културата и спорта. Зад споменатите факти и цифри стоят човешки съдби. Ще ви запознаем с някои от тях. Здравейте! Казвам се Стоян Стоянов, на 44 години съм. Занимавал съм с различни дейности. През 2019 година присъствах на презентация на МИК Свиленград, от която разбрах за възможност да закупим технологично оборудване за цех за метални изделия. При другите дейности, които сме се занимавали, имахме нужда от тези машини, но в нашата община нямаше кой да извършва тази услуга. И виждайки възможността, кандидатствахме по програмата, одобриха ни, финансираха ни архитектурните дейности, финансираха ни консултантските дейности, финансираха изграждането на самата сграда и закупихме технологично оборудване, плазма, която може да реже детайли с размери 1500 на 3000 мм. И цифров апкант, който може да огъва детайли до 3100 мм с дебелина около 6 мм. Изпълнихме проекта 2024 година. Комуникацията с местната инициативна група беше много лесна. Винаги са били отзивчиви, помагали са ни, разяснявали са ни неща, които не са ни били ясни. Изграждайки цеха за метални изделия, ще се реализират и 2 работни места, които ще спомогнат за увеличаване обема на работа, оттам и на клиентите ни, и се надяваме да сме полезни на много хора от общината.
Земеделски производител съм от 2013 година. Занимавам се основно с отглеждането на месодайни крави и стопанисвам и пасища основно за тяхното изхранване. Имахме нужда от тази техника поради липсата на работна ръка и производителността на големите бали спрямо малките. Тези се равняват може би около 20-25 малки бали, се равнява една от тези. Основно се спряхме на тая балировачка, понеже има възможност да произвежда бали за сенаж, за производството на сенаж. Балира се зелената маса, след това ги обвиваме с фолио. Животните по-добре го възприемат. То основно за това го правим. Да изхранваме с по-качествен фураж. Зимно време ядат сочен фураж, не само слама и сено. И по-добре за тях. Реших да кандидатствам, понеже се отвори възможност в местната инициативна група и реших да си пробвам късмета, като според мен варианта беше по-добре там, на местна основа. Разбираме се с хората по-лесно, контакта, документи, изисквания, по-лесно ние на местно ниво да стане кандидатстването. От 2008 година се занимавам с биологично земеделие, тук в село Лисово. От преди 5 години реших да диверсифицирам културите и направих насаждение от кайсии и сливи, с които съм кандидатствал по тези проекти по местната инициативна група в Свиленград. Информация за местната инициативна група имам от самото начало, от 2010 година, когато станах земеделец тук в региона, тъй като следя развитието на земеделието в община Свиленград и съм присъствал на такива информационни срещи на МИГ-а. И когато имаше възможност, тъй като за развитието на стопанството е необходима специфична техника, особено за младите овощни насаждения. И благодарение на тези проекти в МИГ Свиленград, в които участвах, 2 проекта, да кандидатствам по мярка 4.1, инвестиционната мярка, и да закупя такива съоръжения. Този трактор, който е отзади, хладилният транспортен автомобил и тази косачка, с които обработвам насажденията от кайсии и сливи. И за опазване на насажденията от селскостопански животни, тъй като в региона има свободно пасящи крави и от други диви животни, съм направил насажденията огради, като една част от оградите също е финансирана по проекта с МИГ. Тъй като бюджетите по кандидатстването в МИГ-а бяха ниски, с цел повече кандидати да участват при всеки един прием, съм участвал в 2 приема. Следя и поддържам контакти с колектива на МИГ. Имам добра комуникация с тях. Те са много отзивчиви, тъй като договорите с Държавен фонд земеделие са тристранни, т.е. между фонда, МИГ-а и мен. И всички необходими промени, анекси и други подобни са съгласувани своевременно от местната инициативна група. Нямало никакво забавяне, подкрепата е на 100%. Казвам се Жанет Тозунова, архитект съм по професия и се занимавам с проектиране и строителен надзор. В нашия град, когато дойдох и започнах да работя тук, нямаше копирен център за широкоформатни чертежи.
След разговори с приятели, познати, които също са били финансирани от МИК Свиленград, реших да кандидатствам по програма. Успяхме да закупим сгъваща машина, както и ролков нож, тъй като когато един чертеж е голям, той първо трябва да се изреже, след това да се сгъне, което оптимизира работата ни значително. С тази програма успяхме да закупим 2 броя компютърни конфигурации, които са доста мощни, тъй като програмите, с които работим, ги изискват. Мониторите също, клавиатури и абсолютно всичко, което е необходимо за по-добрата и оптимална работа в професията. Закупихме също и мултифункционално устройство, което е във формат A3, което е неразделна част от нашата ежедневна работа, както и още един цветен принтер във формат A3. И не на последно място имаме закупен лаптоп, който е неизменна част от работата, която е извън офиса. Бих посъветвала и други свои колеги, които смятат да се развиват в тази или друга област, имат нужда от финансиране, да не се колебаят и да потърсят съфинансиране от нашата местна инициативна група, която имаме, и можем да се възползваме, за да подпомогнем бизнеса си. Намираме се пред най-ново изградения обект на територията на община Свиленград. Това е новоизграден обект, финансиран по проект на местната инициативна група Свиленград Ареал. Кръговото пространство е обособено при пресичането на улица Сан Стефано и улица Доктор Страшмир Дочков, непосредствено на самия вход на града от към автомагистрала Марица. В пространството в кръга е монтиран монументален символ, посрещащ пристигащите в града посетители, който заедно с осветените букви, изписващи името на града, придава естетичен и завършен вид на входа. С цел естетичното оформление на подхода е изградена водна и зелена площ. Зелената площ е оформена с тревни масиви, декоративни каменни ивици и павета, дървета, храсти и цветя. Реализирането на този проект подобри визията на града и допринесе за подобряване на условията за живот чрез развитието на базисна инфраструктура. Фирмата е създадена преди 12 години. Една страст се превърна в реалност. През годините се учихме, развивахме доста по-сложни неща, започнахме да създаваме и това принуди закупуването на доста висок клас машини. Сега в момента можем да предложим на нашите клиенти много висок клас мебели с много висок клас кантиране, рязане, сглобяване. В момента ситуацията в нашия град със строителството, което има, ни принуди да потърсим някакво повишаване на производителността в нашия цех. И МИК Ареал откликнаха доста бързо на нашата идея. Машината е един от високите класове на една от най-добрите фирми в бранша. Подаването става тук на тази лента. Абсолютно всичко е автоматизирано. От подаването на канта, точното окрайчване на канта, отнемането на излишния детайл, почистването от излишното лепило и накрая получаваме един готов детайл. Самата машина като производителност доста помага за нашия труд, защото ние на ден имаме опцията с циркуляра, който също е по програмата закупен, да режем около 8 до 10 плочи на ден. Това е втората машина от инвестицията, която направихме. Тя доста ни помогна в по-бързото разкоряване на плочите.
много по-точното разкоряване на плочите, тъй като вече имаме цифровизирани линеали. Времето за рязане на една плоча, която правим на тази машина и на старата машина, която имахме в цеха, може би около 40-50% е доста по-бързо. Изключително, пак казвам, бързата реакция на нашия МИГ в нашите идеи откликнаха за реализирането на тази инвестиция, която не е никак малка за нашите възможности, като една фирма, която преди 10 години стартира точно от нулата. Намираме се на ново изградения обект на нашата фирма Автопапи. Нашата фирма е създадена 2005 година с основна дейност ремонт и техническо обслужване на автомобили. От 2022 година изграждаме ново ремонтно хале и се нуждаехме от дооборудване на сградата. И МИГ Свиленград Ареал ни помогнаха за това. Със средствата по проекта се закупяха климатици, инсталира се дограма и врати. Доставихме и монтирахме специализирано оборудване на сервиза, автоматична машина за баланс на гуми, автоматизиран уред за монтаж на гуми и уред за обслужване на автомобилни климатици и също оборудване за тоалетни и баня за персонала. С преместването на ново по-достъпно място се надяваме да привлечем нови клиенти и да обслужваме по-бързо и по-качествено, да предоставим по-добри условия за работа и да се разкрият нови работни места. Намираме се на най-ново обновената детска площадка в община Свиленград. Проектът носи наименование обновяване на зелени площи на територията на община Свиленград, село Мезек и село Пъстрогор. Проектът е финансиран от стратегията на МИГ Свиленград Ареал. Площта, която е обновена на тази детска площадка, е малко над 2000 квадратни метра. Това е единствената площадка в община Свиленград, която е приспособена за деца с увреждания. Дейностите, които бяха предвидени при изграждането на тази площадка, бяха почистване на терена от стари съоръжения, подновяване на тревните площи, засаждане на нова растителност и дървета. На теренът са поставени беседка, люлки, парзалка. Също така за поддържане на тревните площи и растенията е изградена автономна поливна система. Жителите и гостите на село Пъстрогор разполагат с обновена зелена площ за отдих и игри. Изградена е нова детска площадка с ударопогъщаща настилка, монтирани са съоръжения за различни типове занимания за деца. Монтирани са нови пейки, кошчета и информационна табела. Компрометираната подпорна стена от каменна зидария е реконструирана, като е изпълнена ново стомано-бетонова стена с ажурна ограда над нея. Съществуващата беседка е ремонтирана и обновена. Наред с останалите културно-исторически паметници в Мезек, парка е едно от най-атрактивните места за отдих и социални контакти, както за жителите на общината, така и за многобройните туристи и гости в Мезек. Изпълнени бяха по проекта следните строително-монтажни работи. Почистване на парка. Бяха премахнати старите електрически стълбове и метални конструкции, а съществуваща растителност е оформена. Беше извършен ремонт на стъпалата, възстановяване на съществуващите и частично компрометирани стъпала, изграждане на нови там, където старите са напълно разрушени.
Поставено е ново парково оборудване, бетонови кошчета за отпадъци и бетонови пейки. Парковото осветление е подновено. Разрушени и възстановени са деформираните стени. Това са само част от реализираните инвестиции на територията на местната инициативна група. От 2023 година към територията на сдружението се присъединява и община Тополовград. В резултат на информационна кампания и срещи с представители на различни заинтересовани страни се създава нова обща стратегия, с която предстои кандидатстване пред Министерството на земеделието и храните. Членовете и екипът на сдружението очаква партньорството с местната общност да продължи и през следващия програмен период, като заедно променяме мястото, на което живеем. Филмът е заснет с финансиране от Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони.